И здравейте, потребители от София. Аз съм понякога ще го виждате. И за това съжалявам. Ще 14 минути там някъде. Ще са мога да убия някой. То се ми заслужава. Живей! Омай! Бъй, как лагва. Нямам думи. Хора, това казвам ви, не съм аз. Но като лагва, просто искам да щупя телефона. Ох, така. Благодаря. Чао. Сега ще гръмни. То си има той ножки, бе. Не, няма да гръмни. We are the champions to the end. Ще се опитам да качвам видеоклипове и в Twitch и другите приложения. Но за сега мога да качвам само в YouTube и рядко в VBOX, ако разбера как. Вой сега започна да лаги, видях гоня. Където има убие, като поредния. Искам ми са да отида там с ножката, да пълваме кнайф, направо ще ги закоря, ще умрат в кофа. Съжалявам, че използвам санива, но
Но съм с такъв, когато ме убиват. Защото съм голям и да не съжалявам, че се хваля, но съм адски голямото про. Сигурно най-голямото про в Бургас или в България. И малко ми е гадно да ме убиват. Много гадно. И много мря да ми лаги. Просто путя. И това, млади хора, и това, господа, беше супер фейл, защото онзи само трябваше да излезе и да го закори. Това е най-добрата стратегия, значи няма по-добра, казвам ви. Сега ще има снайпни. А не, той не е там дори. От. Аз ко ви казах, бе? Сега дет ни милаги ще стана и добър. О, хопа. Забравя съм се сега мънчета. Не знам за някой хора, но това би трябвало да се нарича USB, но не знам защо са го кръстили по друг начин. Много е странно, защото това е класик USB. Не флашнах, не. Значи има някой долу. Оу, доста просто. Мамо, съжалявам, че ред прекъснах, но влизат в стаята ми почти постоянно и напускам. Когато чуете, като видите кръв или чуете някаква каска, това значи, че вашия приятел е жестоко хетнат. Гледайте колко съм добър. Сега с пистолет ще ги убия. С пистолет, гледайте. Виж как пряска нашия. Туп. Видяхте ли за... Майка ти стара. Не, това е тази каска. Пакю. Един, двама и третия ме уби. Дабъл кил поне направих. Сега не ми пишете в коментарите, че съм казал, че съм супер про или някакви такива, ама съм супер нуб. Защото просто не осъзнавате колко грешите. Ако някой има от Бургас, можем да се видим и да се пробвам, да видим уж колко е добър. Умря този. На малко е, на много малко, прекалено дори. И му взе телефони. Ооо. Да умре в кофа. Убий го в кофа, убий го в кофа. Могата, убий го. И го заложиха нато. Не знам, но от моби Зена ми прави
самите крипове някак си смарени. Колкото екран на телефона ми, вместо екран на компютър. Сега ако не... Бъй, най-после. Бързо, могата, господи. Господи, могата, дифузия. Ева. Нева, не! Yes! 3 секунди оставаха и щеше да гърм, сигурен съм. Това беше на косъм. Толкова голям косъм не съм виждал при живота си. Толкова малък косъм не съм виждал при живота си. GG ще ми пиша. GG, я. Какво? Хора, чакайте малко, но аз ли съм сряд? Или не видях, че он държеше снайпер. И съжалявам, хора, че прекъснах, но се налагаше. И вече свърши, имам 600. Значи влизаме в игра и вече ни е първия флаш. Хедшот. И ме видя, защото и аз го виждах. Но онзи хедшот беше тотален, много добър. Мега добър. Само... Значи... Завъртвам и стрелям. Значи отиваме на Спартара. Ние сме жени, ние сме... Чех да кажа, не сме мъжи. И тук ще се изкарам. Умри. Опа-та-та-та, видяхте, ма. Майка ти. Как му оцелиха? Ми най-лесно звъни. Защо се чува смутно, много интересно. Оу. Вот видях някакво ръжи на земята. Тупа пистолет. Ще гледате как ще хваща. Идвам на хил. Наш, ако не ги убий. Ако не ги убиш му. Един умря. Не му взема. Това име му забавя. Толкова. Просто заглавието от сега на кръпа е супер много. Много лаги и супер много. И ще спирам кръпа и довиждане.